시위를 걷는 나의 방탄 일들이 기대하는 방황 Damn I feel alright Ще направим малко, около 20 минутки, помоли Никола, защото иска да се прибира. А това как става с миксера да тръгва веднага? Да, има звук. Не се загледах, но е важно. Така. GeoGuessr-чето е изключително простичка игра, която обаче е много любопитна. Аз как? Да не преча на това? Или... Няма значение. Не, виж сега. Ще играем Strike, което означава... Че, къде е тя, бе? Кое е замръзнало? А, замръзнали са коментарите. А, не, не са. Ето. Ех, този Никола не стига, че не знае как се прави таратор. Ми ще си ходи. Ей, гадна история. Така. Ето сега. Гледай. Трябва да познаем в коя държава е това. Не мястото, точното, но държавата. А това но... долу гледаме ли го? Не, това е, трябва да посочиш държавата. А, то просто това не ти върши никаква работа. А, между другото... А, то има ли някакви подсказки да търсиш? Може да си търсиш не само там. Аз не мога да съм... Аз... Не знам, що имам... Не, нямам. Усещам, че тази карта точно тук сме били вече. Това може би по растенията, по такива неща мога да... По каквото искаш можеш да се ориентираш. По надписи, това със сигурност е южно някъде. Южната част на земното полукъл... на земното кълбо. А ти можеш да цъкаш... Може да си ходиш където си искаш. Сега... А колко, доколко можеш да ходиш? Първо това чакай, е Азия. Чакай, тогава дай да видиме. Това е... А, не, може да Африка. Не бе, Африка, аз първото, което си помислих е Конго, не знам защо. Тоест, помислих си, че е Африка. Тук бяхме на сиди до някоя табела и ще видим. Дай, сега ще видим дали ще намерим табела, е въпрос. Ето. Може да гледаш надписи, стига да се виждат. Каквото искаш можеш да правиш, само и само да познаеш къде се намираш. Добре. Приятели, до нови срещи. Алекс, чао. Много благодарим. Не. Добре, това е важно. Добре. А защо? Защо трябва да се активира сайта. А, добре. А нещо се срещате, не можем да се намерим. То аз не мога, то той не може да стане. Не. Добре. Айде утре. Добре. Чао. Утре е един. Така, да се върнем на играта. А можеш само такова да ходиш като е само така? Само по Street View. Не се вижда надпис. Все някъде ще... Оп, обаче може да не е Африката. Сигурно ли сме, че е Африката? Май, да. Предполагам, че... Предполагам, по-моя някъде Индия да е, да знам. Макар, че може би не, говорим Африка страшни е глупости, ако растенията... Няма си фризери. Мен не е само те, защото са много типични за Индия. Не, ами... Даже не за Индия, ами за те, където имат обилни валежи и къщичките са вдигнати им по този начин. И това е някъде, където има мусони. Мусони има в Индия и други държави в... Я то очичо го дай с мотора. Абе, това не е Африка. Ми Азия някъде. Ли? И жената не изглеждаше на африканка. Можем, те ни помагат много често. Изглеждаше азиатска Виетнам. Азиатка Виетнам. Ма да, Виетнам би могло. Южна Америка, надали. Не, аз бих заложил на Азия. А не, не, каква е Южна Америка? Я дай нагоре, виж покрива. Това е Виетнам. Това е Азия. Някой предлага Виетнам. Да. Ако искаш, мога да се хвърлим. Другия вариант е малко да поизчакаме и да попрегледаме. Но Виетнам ми харесва... А какво става като... И се оказваме, какво е? Да, и ако е верен, продължаваме нататък. Ако не, почваме виж, от начало. Виж, това е ориз ли е? Или ми някакви оризи ще са. Не, не са оризи. Айде, Виетнам ми харесва. Искаш ли да? Да, Виетнам съм за. Поне, може сме близо.
Чак сега видим. Макар че, да. Ами някъде тук е. Аз мисля, че може и... Камбоджа. Били сме много близо обаче. Ема не, червено, що ме, край. Не, знам, ама Камбоджа е просто да. Близо до Виетнам. Сега ти очевидно не може да различим Камбоджа и Виетнам. Добре, почваме от начало. Ако искаш... Ако стане като познаеш. Продължаваш напред. Вариант, нали, рекорда ни е примерно 25 познати последователно карти. Еха! Ние няма да го стигнем за 20 минути. Да, но поне 3 последователни, ако познаем, ще е много готино. Да, да и табелата да видим. Така. Понтон. Понто. А, понтон. Кулкам. Кола. Пампа. Пампа. Само че с два. Кулкам. Две цвета. Ко... Това е някъде Южна Америка вече, пък според мене. Да, аз мисля. Зона де... де Румбес. Това е... Куидадо. Мексико. Мексико ми харесва много. Breaking Bad. Гледал ли си го? Да, нали си говорихме с тебе супер дълго. Това си го спомням, че си говорихме за него. Това е село. Понтон Колкапампа. Това е Мексико, аз казвам. Макар че може и да е Чили, чай да не бързам. Ами може да е Южна Америка. Южна... Майка им стара. Е, тук има тебе. Южноамериканска. Ередос. А това има ли случай, който пише на табелата та... къде са? Може да има знаме. Може да има град. Чили някой предложи. Аз не казах ли Чили? Какво казах аз? Обаче да не е Аржентина има. Централна Америка. Испания не, не централна, е. Не. САЩ не е. Дай нататък да видим. А колко може да обикажеш? Колко ти искаш? Може да, ли да можеш... стигнеш до друга държава? А... до границата. Това ще е велико. Слънцето е на север. Това също. Ето това е север. Значи Южна Америка със сигурност. Как раз... кое, какво? Ами виж компаса, има компас. Това ти дава север. Слънцето е на... Ето на го там. Не, не на север, ето го. Ето ти север. Северо... Запад е в момента. Тоест... А, как... той не е компаса да стои, а на където обърнеш. Еми ето в момента, това е север. Това е чист север. На севера бе, пичове, вижте къде е слънцето, ето го там. Ето ти север. А те какво казват? Някой казва, Никола казва, как слънцето е на север, бе, Кито. Така. Добре. Диана, да, играта се казва GeoGuessr. Бе, как ще не е на север, ето го север е Никола, моля ти си. Така определяш дали си в южното полукълбо или в северното полукълбо. И ние сме в южното. В южното. Той изгрява от изток и залязва на запад. Но го виждаме на север. Ако бяхме на южното на северното полукълбо, същото щеше да става, само че щеше да изгрява от тук и да залязва на там. Виж тия разсъждения... Не... Никола, моля ти се. Слънцето нагоре е супер готино. Така, продължаваме обхода. Е, тук има табела. Те са някакви табели в, нище, в нищото. Пеадже, облигаторио, а... Не знам как а, е. Един километр. Един километр. Нещо става на един километр. Задължително при това. А ти просто много, не можеш много да крачеш по този начин, нали? Ами, май, не знам дали можеш да прескачаш големи пространства, не. И затова не можеш да... То ти писва в един момент да цъкаш. Това в един момент си кажеш, стига толкова. А тук няма да срещнем скоро. Аржентина казва Хуан Канчев. Кънчев. Я, това е Йоан, може би. Но ако беше Хуан, щях да му повярвам на 1000%. Ако е някой... И аз съм за Аржентина, казва Зарко. Слънцето е отясно. Е, защо Аржентина? Не знам. Заради планините. Чили. А защо заради не планините? Чили? Пак заради планините. А защо не Чили? Няма да стигнем никъде до този път. Един вариант е да рискуваме. Добре, да с... в Мексико никакви такива ли няма? Е, сигурно има. Скалисти... Мен Мексико много ми хареса като предложение. Аре, аз си стоя за Мексико. Аре, първото ми. Има шанси за Чили, но по-скоро Аржентина. Гъмов и Геро заедно кога?
трябва да пуснем билети. България заради планините. Не, не е България това. Заради език. Горна Оряховица. А това мога да е Горна Оряховица. Те без това искат. Междуто Горна Оряховица отдава, щяхме сме излезли от нея по този път. Мексико е в северното полукълбо. Значи не е Мексико. Харесва ми тази логика. Кое избираш? Чили или Аржентина? Аз май също съм по-скоро за Аржентина. Добре, аз съм с Чили, е. Нека да видим. Не, ако искаш Чили, кое ти кажеш? Ема аз ли казвам? Да. Чили казвам аз. Защото мисля, че го предсказах. А, Перу. Перу и все пак, и все пак по-близко съм по-близо. До Чили. Да, нещо. Стига, бе. Перу. А да, Мексико е изобщо лъв, да. Стига, бе, не мога да прескочим поне едно познато да има. Това е много тъжно. Е, чакай сега, то мога да ни... Е, пак оризаща нека. Чакай сега, това обаче е много щатско. Глупост. Това вече е северноамериканско много. Гледай каква кола. Е, добре де, кое де? Ми не, малко ще се поразтърсим, но ми се струва, че това е в Северна Америка. Демек, може щатите, да е ли? Канада, може да е щатите. Ако играете CS, ще е по-лесно. Ето тук има някакъв автомобил. О! И той не е много американски, а? А, ще там е някакъв Форд. Форд, да. Дакота. Харесва ми много това. А не трябва и щата ли? Не, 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 задължително. Това е екстра. Ако познаваме и щата. Я тази кола. Дай нещо да видим. Обаче сега виж, този човек казва Ирландия. Нисан ли е това? Какво е? Не мога да разбера. Карат от грешната страна май. А, кофти. Ама чакай, нямаше ли някъде... Обърнато движение това стои. Ама нямаше ли някъде и другаде? Има. Това е или, или на Great Britain, или е Австралия, Нова Зеландия, ама надали с тази природа. Няма да я видим знаците, крави. Добра вечер, Лъчезар. Това наистина може да е някъде в Англия. Дай, дай, тук ще го... Не, в Англия не вярвам. В Англия не вярвам. А защо на Никола един от прякорите му е млякото? Защото обичам много мляко и пиех едно време вместо алкохол, пиех мляко по баровете. Нова Зеландия си отсякъде казва Зарко. Я. Ми аз не мога да ти кажа. В Нова Зеландия съм склонен да повярвам, че е обратно движението. Не, не, да, там със силност. Австралия, Южна Африка, Япония и Англия. И аз пия алкохол вместо мляко, дори и сега. Не, как алкохол вместо аз? Не, той пие мляко вместо алкохол. Затова може би на него му викат... Алкохола. Алкохола. Няма как да е Англия, няма път на маркировка. Ами, какво Нова Зеландия? Искаш ли да пробваме? Дай още, дай пиме напред. Ай, Хонг-Конг с обратно движение. Няма да стигнем до никъде. Я, чакай знака. То знак е много австралийски. То знак е много жълтичек. Австралийски. Аз не знам в Австралия, но... А добре да, защо? А, море. Море ли е това отпред? Това е някакъв голям... На езеро, или пък това е голям залив. Я? Ай, чак, че не се чете хубаво това надпис, иначе от него може би щяха да дадат някакви идеи. Не се чете. Е, защо без... Поне може да видиш, че ето, че е някаква... Много странен език. Не бе, защо? Това не е ли? Това не е Д, това е Т, Е, Т. Т? Техарзма, нещо такова. Техарзма. Сценк. Това е някакъв много странен език. А я да видим там какво има. Дай напред. Чакай, че това и дай сега надясно да видим какво се случва. Шотландия, това е Лохнес. Това може да е някакво огромно езеро. Ма Шотландия е... Лохнес. И може и да е язовир, примерно. Кърджалийски язовир. Те в Кърджали карат... Ако карат... познаеш държавата, почваш да познаваш точно къде ли? Не, не е задължително. Не, не, не. А.
Има и такава опция, но тя е... Сега нямаме време за това. Я, какво е това? Stonehenge. Ето, ето, ето. Please keep out. Английски, добре. Ама то мога да и... Аз съм за Австралия. Ма защо Австралия, бе? Там няма такива... Много ми е странно за Австралия. Ако не, е Англия, не. Ще умре от смях. Наистина и аз. Доста не изглежда английско. Я тук, какво е това? Някаква барак. Ими аз кито тук съм пас. Така, имаш опции. Япония да е това? Не. Е, стига да е. Те винаги ни пращат някъде... Ой, свърши картата, не ми се връща цялото това място наобратно. Това са някакви частни имоти, някакви неща. Сега, Ирландия, Австралия, Нова Зеландия, кое си, или Шотландия. Избор е твой. Ними... Нова Зеландия. И точно е верен отговор. А кой там ни подсказа? Ами някой Иван... Някой там ли ни го каза? Ето да, Иван. Иван и още някой Иван каза. Иван Канчев. Иван Канчев също. Това сега къде е? Вече имаме една точка. Хубаво е да направим три, да се отсрамим. Да. И Никола също, и другия Никола. Това е много приятна портичка с много хубаво... Нещо. Но от нея нищо не мога да разберем. Никакъв частен имот. Да, единствено, че... Но и по... Не е много бедна държава, със сигурност. Да не кажа, я колите че... да биме. Си е бая хубава. Тук са някакви частни имоти. Въпреки, че това може да е Бояна. Това може да е България, между другото. А с този път все по... Не, някаква Мазда я дай напред. С този път... Ама не е номера, някакъв друг. Не е европейски ли? Да, не е европейски. Мала. Не е европейски. Какво пише? Санки. Engineering Co-LTD. Санки. Това е някъде Его. И Нисани. И такова това е в Азия. Харесва ми. Ето пак и Kia беше това. В Азия, ама някъде... Колите се паркирали от другия тротуар? Не, това те бяха пред някакви имоти. Не, да, въпросът е, че не може, но тук на този основен път, надявам се да е основен, може да видим не. Дали е движението обратно. И това може пък да е Япония, знаеш ли? Бе, как Япония? Ето Япония, няколко човека са дали това предложение. Аз също допускам, че това е възможно да е Япония. Я да видим. Чай, че това реч, че изчезна. Къде се беше появил? Това е нашия нос, носа на тая кола, дето снима. Тайван като предложение. Я, е, тук има надпис. Е тая табела. Япония, пичове. Добре, аре. Кой го каза? Много хора казаха за Япония. Никола, Иван... Ето. Japan! Такива дървета са само японски. Две точки направихме по съда. Оо, къде ни избаца? А той се е по някакви поля. Леле, мале, къде ни избаца? Това обаче е или Русия, или Украина, или Молдова. Що? Ми, защото там са такива някакви дървета и чудеса. И равнини. Я дай малко по-назад тата. Но може и да са някои от скандинавските. Финландия, Норвегия, Швеция, но това е север. Заради иголисните ли толкова дървета? Ми гледай, какво е? Не се вижда край. Да, я дай по този път да видим дали веро ще видим някакъв. Гледай, какво става? Да, това не му се вижда края, наистина. Тук има някакъв момент. Някаква пауза. Някаква пауза. На изсечена такава гора. Да. И след това почва пак. Ма и това са... Е край. Ти знаеш, че това е наистина за някакъв дърводобив или такова? А това е за дърводобив. Е, това много ме кефи. Аз съм виждал в България, обаче вече май го няма тоя пинис. Това е най-старата гора.
Тук са изсекли и са засадили. Тук е по-прясната гора. И всъщност ти винаги имаш кръговрат. Да. И това в България съм го виждал и е много визуално, много странно. Ето, попише. Питай украинците. Така. Канада. Нищо чудно, между другото. Много е подредено. Финландия нищо чудно да е. Но по-скоро Русия. Имайте преди, че този път не видях първо кола по него. Не, те не може да се вижда изобщо. А, тук свърши. Даже Google Maps не са приложенията. Пичове, трябва просто да изберем държава. Ми аре скандинавска някоя. Ти искаш да е скандинавска? Ами а не ли? Канада ли? Не, защото Русия е вариант и Канада е вариант. Ми аре да е... Швеция. Значи виж, сега ще ти кажа. Аз съм за Финландия. Финландия. И аз съм за Финландия, ако ще е скандинавска държава. Браво. Сам Южна Африка. Африка. Абе, та няма някаква грешка, бе, пичо. Няма. Е, това никога нямаше да ми хрумне. Не ми никога, ама ние защото си мислиме, между другото там има доста... В Южна Африка няма ли... Борчета? Не, ама не, дай някакви зими и някакви такива неща, защото те са близо до... До Южния май. Това не мога го повярвам. Това е безумно просто. Никога нямаше. Защото Северна Африка... Ние Африка, като чуем и Северна Африка... Все едно малко се объркваме от това, че Африка е само... Джунгли. Да. Е, трябва стига, да проверим, но цялата Африка толкова... мисля, че има... Не, Кейптаун има сняг. Сигурно те са... Трябва да проверя дали в Кейптаун има сняг. Е, виж къде е Антарктика. Да бе, те са... Еми... Ема не, не е чак така. Е, това е екватора. Виж са, не е толкова... Не, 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 може глупости, не е толкова близко. Аз знам, че има много студени течения. Това съм чувал от българи, да, примерно в Кейптаун. Не, не, беше някъде в някакъв курорт. И те са на плажа българчетата. И си казват, абе, пичо, защото никой не влиза в морето. Бати бълъците. Ето, сваляне. Прогноза за сняг за Кейптаун. Чакай. Прогноза за сняг за Кейптаун. 25 метра над морска. Не, там е топличко, просто със сигурност има студени течения, едното, но чак пък толкова поля, полета с борчета. Да само ти разкажа в някои от тези плажа. Добре, да, щом има иголисни дървета. Това е направо сцена от Северна Европа, но много ми е позадачи. Значи, плаж, къде? 40 градуса, някъде в Южна Африка беше, и българи, никой не влиза в морето. И се им казват, гледай ги българците, дошли тук, се печат, никой не е в морето. И затичване, и водата, примерно, 5 градуса. Много добре. Наджапване, и излизане обратно. Тоест, морето е адски студено. Защото някакви зловещи студени течения точно от Антарктика. Не ми да. И никакво плуване няма. Може да си седиш на площата. Дай да пробваме. Добре, дай да направим. Да, да, имаме, имаме. Дай да направим. Те ни бати къде ни праща. Да. Айде, пак ни заби. О, какъв е този знак? Че има стеснение на път. Не. Имам преди, че беше някакси... Български ти прозвуча. Нищо не, чудно. Не, не, български не. Не, толкова не, това е, да, това вече е на Северна Европа, ако това бъде Южна Африка, не бе. Ще съдя не, Google Maps. Това е Северна Европа със сигурност. Аз не съм... Ето, бусчето виж. И това бусче е много типично. А това? И това е на някакъв... Ето, ето, това ще го прочетем. Дай на там, какво има на 200 метра. Ще видим е, това може да е Украина. Стига да е. Джанимае, Туризмитало. Джанимае, Туризмитало. Това е Румъния. Обаче АТО не. Има някакво ударение. Това може да е Румъния. А, аз не знам... Джанимае. Това е Спирк. Спирк. Алжир. Е, щеше да е велико. Румъния, искаш ли да си? Или Молдова? Какво правим сега?
Джанимае. Чай ли, да, Естония. Ли? Лека нощ. Естония. Или Финландия, абсурд. Джанимае. Айде, Естония. Двама човека гласуваха, дай малко по-смел. Хоп, Естония, браво. Естония ли? Да. Атанас, Георги и Зарко. София. Абе, това знаме. Това е България, копане. Да, а то случайно ли те праща? Да, да, да. Ето, общински детски комплекс. Е, това ще го познаем къде. Добре, дай да видим само. А, като той е държавата само, аз мисля, че и града трябва. Ама да, ако искаш за наши, ние ще разберем. А много хуче пише Пекин. Да, а това е в Китай, бе, пичове. Да. Аля, детски, дай да видим къде е поред България, защото то няма да ни покажа. Айде да се ориентираме, кой град е това. Че той не е малък този град, таксита. Димитър Благоев. Това му е по щатчето. Не, не му е главното, със сигурност. А! Я, да, да сам. Сега някой е написал, няма ти няма, няма. Добре, няма. Е. Не, я видим кой е пред партията там. Дето е за... Чакай, дай, това ще го познаем. София на ляво. Това ще го познаем. Сега ще излезе някаква табелка с надпис. Да, развитие името на... Нищо да, нека да излезе. Пак ще го познаем ние. Шумен. Е, то се пише Шумен. А някой беше написал Ямбол. Зарко, моля ти си. Това е Шумен. Ама чакай, то... Чакай сега, в Шумен има една много недовършена сграда, висока. Е, хуя. Добре, ако не я видим, е Шумен. Ти бил ли си в Шумен? Да. Точно тази сграда, там хотел. Ето, ето го. Ето е сградата. Ето го, хуя, това е хотела. Айде, Шумен, е Шумен отсякъде. Щяха да познаем мамка му. Леле, как ще ще ни обърка, Зарко? Шумен, Шумен. Айде. А, рестартираме с Българистан, Шумен. България. Yeah. Ето, Шумен, то ти го показа да, къде е. Да. Това е Дунав мост. Айде ли? Не. Чак сега, първо движението. Нормално ли? Не, обратно. Обратно е, пичове. Това обаче, освен... А, не. Да, обратно. Това е Индонезия. Защото освен държавите, които изброихме преди малко, и Индонезия мисля, че с обратно движение. Аз съм за да кажеш Индонезия. Еги, палмички. И моторчета много. А то може би ни прати в Шумен, защото не вижда, че сме някакви страшни да, бълъци. Че сме много зле. И да. Као поне да познаете една. Собствената си държава. Искаш ли Индонезия да скочи? На английски пишат, което също е типично за Индонезия. Я тук какво пише в това? Саундара, Конро, Кикио, Пару. Ама Уорунг Пангеп. Какво каза Индонезия? Мяре, те ни приятели са в Индонезия, май. Де, ако искаш им звънни, няма да е по-скъпо от 100 лева на минута. За тях. Да, на тях на сметка да им звънеш. Това е велико. Пише тук. Къде? View нещо. Asia Joke, Bandung Asia. Bandung Asia Joke. The Real of Covers. Е, тук насам. Насам, е тук дай. Дай малко по-напред да прочетем този надпис View. Некво View е. Аха. Green River View. Не ни върши. Значи това е Индонезия. Точно в Green River View. Айде Индонезия. Да ни е мир на главата. Чачи Индонезия. Ето я. Ски, колко е. И си Индонезия. Браво. Две. Айде, това познавам и те пускам, ако искаш. Да, много ще е добре. Това ти е... почваш да играеш CS. Не, аз си тръгвам. Не, всъщност точката трябва да дойде, защото трябва да имаме малко работа. И след това си тръгвам, хапвам някъде нещо вкъщи, може би. Това е Източна Европа. С тези къщички. Даже аз си пак мисля, че пак мога да е България, ама дай... Но... Може ли два пъти да ти даде една? Може. Това е България от всяка. Момчета искат CS, гледай какво стана.
Микито, докато чакаш лъчката... Айцелка пише нещо на това. Мотел Селект. Чакай сега. Това е Сърбия, пичове, сигурно. Пенру... Сър... А, това мога да е Румъния. Не, дай, дай, ще видим някакво... Ще... Неко от тук е наблизо. Тук ще намерим табелка. Е... Чакай да видим как се казва улицата. Ето, тук да е този мотел. А. Еминеско! Край, лека нощ. Ние имаме булевард Еминеско. Или нямахме. Еминеско. Но там пред Румънското посолство... Мисля, Румънеско че... е отсекъде. Си отсекъде Румънеско. Айде, съседи! Съседите румънци. Забихме тройка. Добре, сега ти предлагам докато сгрешим. Аре. Няма да грешим нарочно. Да, да. О, това е щатите някъде. Заради караваните ни? Ми няма така, ми... Yeah. Уютню, както казва има приятел. А не, щатите, виж колите. Не, не е много типично. Това е Европа. Само Европа изглежда по-готино от щатите. Добре, ще сме се родили в Европа, пичове. Това е невероятен шанс. Да, наистина. Няма друга... Щатите е гадно там много. Европа е истината просто. Е, добре, това, че сме там, се родили да, в Европа. Не знам. Швейцария, Франсе, Канада. Не. Бе, ти в Швейцария, ти лут ли си такава настилка не, и не, такъв невъзможно. Знак? Номанц, Вакф. Не бе, Нор... Е, не, това е разместено. Номанц... Номанц, Вакф. Това е някаква скандинавска държава. Швеция, хареса ми. Швеция, Субарутата, ето виж ги. Айде, искаш ли да се хвърли на Швеция? Айде. Ма ако е Финландия, примерно. Или Норвегия. Швеция, пишове. Залагам си апартамента, че е Швеция. Леле, майко. Не е Швеция. Къде да дойде? Да, идваме за апартамент. Това... А добре, какъв е шанса първите да ни прати у някакви поля? Аз си мисля, че цялата игра е такава. Не, ето виждаш. Има и градски някакви... А, я дай църквата. Е, това там. Това пак е Европа. Това е, това е Ирландия или Шотландия или нещо е такова. Или Англия, нещо е там. Американска. О, задължително. Това не е църква обаче. Не, не църква бе, не съм казал църква, къщичка. Ма къщичка и постройка. Не каза църква, нека да не се отмятам от църква, сме каза. А що изчезва тази? Тя е... Не знам. Разрушили се. Докато мине колата. А, Северна Америка може да е това обаче, наистина. Заради жълти талент. Ими, значи Канада тогава. А що да не е някой щат американски северняшки? Е, то горе-долу... Аз мисля, че някъде. Ама виж пак пътя не е много, малко е кърпен. Щото е някой забутан щат. Я виж колата, това е. Какви са колите? Някакви джипове. Не, не, това в щатите, не знам. Ни някакво тракто, че... Чакай да им слънцето. Това е север, а слънцето са къде е? Добре, това ето, виждаш ли? Кой беше това? Север, е, слънцето на юг. Точно така. Това е север, със сигурност е север на Тополукълбо. И най-вероятно е Северните щати или... или Канада. Това е моето предложение за вас. Скъпи деца! Добре. Въпросът е да изберем между Канада и щатите. Между другото, ако беше щатите, със сигурност някъде щеше да има американското знаме. Те са луди на тази тема. Еми да, ама канадците по-малко. А канадците са по-готините пичове. Тях по-не ги бърк. Каква националност? Да, да ви, може да, да, да сме... Да, щеш да има американско знаме до тук. Няма как просто. Ама много е кърпен пътя, бе, мамо стара. Дивайн. А, това... Аз съм за щатите. Аз съм за Канада, защото това не ми звучи много... Това ми звучи леко френско, не знам какво е да е. Ду... Дуже се едно. Диан. Това е Канада, пичове. Аре. Айде! Как го хвана по табелата? 6. Е. Това е... Или е Близкия изток, или Северна Африка.
Томи мяза на близко искате на мен. Ама там вече не мога ти кажа... Примерно Иран. Или... Или Ирак, Афганистан. Или... Това е някакво камилче. Сирия. Беше? Нищо чудно. Между другото, между Сирия и Турция има и тези планини. Такива, не? Само да видим първо някъде някаква табелка, дали е арабски. Не, защото табелка, около... тук не знам. В Иран няма Street View. Сигурно, така ли? В Северна Корея няма със сигурност. Някакъв кемпер има там. Ирак. Или рейс. Глед къде е това, брат. Той, някакви хора строят. Някакъв рейс се поправя. Само, че те пичове ми приличат на азиаци. Те не са изобщо близки изток. Това е Монголия, примерно, пичове. Или Чили. Някой спомена Чили. И два пъти Чили се казва. Това не е невъзможно да е Чили. Харесва ми това. А защо Чили? Откъде на къде? Ами защото са, виж какви са хората. Те, виж какви са. Индианци. Това са индианци. И ние викаме, че сме бедни, мама. Тук... Разликата между бедното там и тук, според мен, е, че тук не мога боднеш нещо и да порасте. Това е голям проблем. И да ядеш. Пичове, Чили да, много ми харесва. Искаш ли? Аре. И без това, и без това трябва да тръгваш. Не, и без това го казахме. Един път го геснахме. Перу, пичо. Пак? Втори път същата втори грешка. Еми, това е. Ето, точно пък в този момент Георги написа, може и Перу да е. Еми, ето. Добре. Супер! Беше ми много приятно. Ей, на мен беше много приятно. Винаги си добре дошъл. Да. Изчакай само. Аз ще дойда да играем. Или ти трябва да... Аз съм окей да играем, а между другото, ако играеш CS... Ми, мога да... Душа. Аз играех много сега. Ти ще ми кажеш какви са разликите, но пак пуцаш. Да, само че има някои... Например? Промени. Еми, самото движение е по-различно. Гранатите хвърчат по-бързо, оръжията имат различен откат. Всичко това трябва да се научи, това иска добре, игра. Не, ама въпросът е това да станеш добър, но да играеш. Е, да играеш си пуцанка от всякъде. Разликата е никаква, да, между CS 1 и 6. Мисля, пак е това нещо. Пак е това нещо. A, W, Shift, Control, Space и мишка. Десен ляв бутон и скрол. Нищо не се е променило, да. Добре, значи може да ме викнеш някакъв път да играем с Синус. Момчето му се пуца, бе. Да. Така. Веднъж госта сам да пожелая CS, акито да се стиска. Ще се възпалиш. Така, пускаме музика. Не, аз имам работа, пичове, в 11, той трябва да се прибере, да. Обещах му. Той между другото си мисли, че ще стръгне към 9, да, сега 11. Аз мисля, че един час. Няма да играем CS. Никола, не. Няма. Не. Лъчката всеки момент ще дойде. Така че, а пък с него имаме работа. Така, това беше за днес. До понеделник, когато играем Dota. Just be willing, what if this, what if that, still, my fingertips be rolling on the fat, and on the stage, I'm like, ayo, I want two, and the microphone check, nessa manai casa, soul is mi casa, and I do it like Juan Gabriel Boon and Hamadi, yeah, all oh my god, she, yeah, I'm down in the deep, deep, oh she really gonna deny about time, it did it get there and about mom, damn, I feel alright, yeah, I feel alright. She really gonna deny about time. It did it get there on the bottom. Damn, I feel alright. Yeah, I feel alright. Well,
you're from or what you do. The noonie down who cuss my looks. And nothing like your fools, not to dress with my pants down sagging. Now if I got the good, I'm ready to come take it. My full staff be jacking on your music that you listen. I'll be glistening under the moonlight. So they call me a star cause I don't sleep before the sun brights. I'm getting doses soaking a pan of West and Gabon. She really got the nine bang down. They did it, get there on the bang bang. Damn, I feel alright. Yeah, I feel alright. Oh, she really got the nine bang down. They did it, get there on the bang bang. Damn, I feel alright. Yeah, I feel alright.